Бисмиллахи рахмани рахим. Намираме се в 17-я ден на месец Рамазан. Полъх надежда за нещата, които ни заобикалят. Полъх надежда да се справяме с проблемите в този свят. Един от големите проблеми, които стои при отношенията между хората, е проблемът с завистта. Историята, която искам да ви разкажа, е свързана с завистта. Живял в едно време един владетел. Всеки ден при него идвал един от неговите познати и му казвал следните думи. Възнаграждавай тези, които са правили добро, защото тези, които вършат зло, ще бъдат възнаградени със зло. На владетеля много му харесвали тези думи и се отнасял много приятно с този човек. Разбира се, тази близост не се харесала на други хора. Породила завист. Един от тези завистници е отишъл при владетеля и му казал: ти допускаш този човек много близко, но знай, че той навсякъде говори, че ти вониш. Така ли? Отговорил той. Да, така. И какъв ще бъде твоя довод? Повикай го и ще видиш, че той слага пред устата си, пред носа си, ръката си, за да не те мириш. Съгласил се да изпита неговия довереник. Преди обаче да се случи това, завистникът повикал човека при себе си и го нагостил с храна, в която сложил много чесън. През това време владетелят извикал неговия приятел и приближен. Още не довършил храната си, той се явил пред него, но поради това, че се е притеснявал да не замирише на чесън, поставил ръката си пред устата си. Аха, казал владетеля. Сега разбирам, че думите са верни. Тогава взел и собственоръчно написал писмо със следния текст. Притежателят на това писмо да бъде убит, да бъде удран и напълнен със слама, след това да бъде докаран при мен. Когато владетелят пишел писма собственоръчно, хората знаели, че това е за награда. Дал писмото на своя приближен да го отнесе при един придворен. Не след малко обаче се е появил завистникът. Той веднага грабнал писмото и казал: какво е това писмо? Къде го носиш? Казал: това е писмо, което владетелят е написал собственоръчно. А, така ли? Искам това писмо за мен. Добре, нека бъде твое. Дал писмото и се разминали. Когато завистникът отишъл при придворния, отворили писмото и казал: аз трябва да извърша това. Чакай, тук има някаква грешка. Не, никаква грешка няма. Нека да преразгледаме това, което е написано. Нека да се върна при владетеля. Не, не, не. Той не преразглежда своите заповеди. И така сторил това, което написал. След време, владетелят бил изненадан, когато видял своя близък да идва при него. И запитал: ти как се озова тук? Тогава разказал историята. Владетелят го питал: добре, но ти слагаше ръката си пред носа си. Да, казал, слагах ръката си пред носа, защото се притеснявах да не ти мирише на чесън. Разбрали каква е историята и тогава той му припомнил: възнаграждавай тези, които са правили добро, защото тези, които вършат зло, ще бъдат възнаградени със зло. Затова, че независимо от това, което се случва с нас, не винаги можем
да разберем нещата, не винаги можем да установим истината, но трябва да си напомним, че този, който прави добро, се възнаграждава с добро, а този, който прави зло, непременно ще бъде възнаграден за това със зло. Благодаря ви! Ассаляму алейкум, рахметуллахи, ва баракатуху!